Здравейте в Рецепти за живота и тази седмица много се радвам, че ще изкараме някакви минути заедно, в които ще се опитам да ви предложа нещо много практично, много полезно, изключително вкусно, което обикновено правя под претекст, че за децата вкъщи, рядко стига до тях, понеже докато ги правя и пъка, така се завъртаме. И всъщност ще ви представя едни много вкусни овесени корабийки, които може да използвате, както аз използвам, примерно да слагам в кутията за храна за училище за Ема, по-голямата ми дъщеря. Можете да ги ядете топли, като ги варите от фурната. Ако ги изчакате все пак да изтинат, може да ги споделите с някой. Винаги се сеща, между другото, за приятели Джо и Doesn't Share Food, като каже да се сподели храна. Тези са за споделяне по принцип, хубаво е да стигнат и до там. Продуктите са елементарни. Започваме с 3 банана, които най-често намачкам с вилица. Ако не обичате да има парченца, които да усещате като парчета, може винаги и така да ги пасирате леко, но става каша. Абе, не е много приятно. По-добре си ги намачкате с вилица. Бързи, лесни, вкусни. Препоръчвам ви да правите двойна доза, за да си спастите допълнителното печене и забъркване на цялата смес. Трети, последен. Да, трябва да са зрели бананите. Тези в случая са много добре озрели. Но пък ето един практичен начин да използваме бананите, които са останали, наистина вече стават по-трудно приложими. Примерно вкъщи децата, като видят нещо кафяво на банана и казват: о, мамо, това не го искам, изрежи го, махни го. При бананите слагаме кленов сироп, може да използвате петмес, може да използвате мед, може да използвате захар. Аз най-често използвам кленов сироп, когато правя сладкиши вкъщи. И към бананите и кленовия сироп добавям кокосов крем в случая. Може да използвате кокосово масло. Трябва да е разтопено кокосовото масло или кокосовия крем, това, което изберете да използвате. И това нещо го разбъркваме. Вкусно, вкусно мирише. Виждате как бананите са на по-едри парчета, така се усеща много по-добре вкуса, когато след това си хапваме от корабийката. И сега смесваме сухите съставки, които в случая са овесени ядки, две чайни чаши, една орехи, нарязани на, не мога да кажа ситно, не мога да кажа едро, някакво средно положение, една чайна лъжичка канела и около четвърт чаша, малко повече, една трета чайна чаша, шоколадови парченца, като аз в случая просто нарязах шоколад, продават и готови, и щипка сол. Разбъркваме си и тези неща и познайте сега тази сложна рецепта, каква е следващата стъпка. Събираме купа А с купа Б. Само първо хубаво трябва да разбъркаме все пак и сухите съставки. Другото хубаво нещо е, че тези корабийки са изключително удобни за правене и с децата. И така сухите съставки са абсолютно готови. Добавяме кленовия сироп към банана и кокосовия крем. Съвсем скоро, между другото, ще направим и рецепти за деца, направени от деца. Ще споделим няколко идеи, готвейки с децата. Какво може да си правите вкъщи, с което те хем да се забавляват, когато боравят с тесто или с такъв тип каши. Някъде там се доближава идеята до играта с пластелин. Знаете, че децата много обичат, така че ще споделим и такива идеи. А пък ако има нещо, което на вас ви е интересно и ви се иска да обсъждаме, да се срещаме с хора, да готвим конкретни неща, мястото, на което можете да ни го кажете, са коментарите под видеото. И говорейки за коментари, да не забравя да напомня, приготвяйки тази сладост, че вие може много да си подсладите живота, здобивайки се с чисто нова прахосмукачка от Миле, която как може да се озове при вас, може да видите в линка, който оставям в био. А сега си взимам тази смес. Това, хартия за печене. Оформям тук или директно с ръце, за да се ориентирате като количество горе-долу какво трябва. Около 2 супени лъжици. И си го сплескваме това цялото нещо. Това е любимата част на децата, може да се сетите. И си го оставяме върху хартията за печене. По принцип, може и директно с лъжицата върху хартията. Това са от тези изключително бързи рецепти,
Ако ги правите с децата, има много хора, които предпочитат да не дават шоколад на децата. Винаги може да заместите шоколада с някакъв друг вид ядки. Може да сложите сушени плодове. Също се получава много добре. Въобще, свободни за импровизации. Но това е вариант за много хубава закуска, енергийна, здравословна. Тази стана много голяма. Нищо. Хубаво е да ги правите еднакви, все пак да се изпекат горе-долу еднакво. Казвам аз, която правя всяка една различна. Естествено, ако искаме да бъдат по-хрупкави, ги правим по-тънки. И така, първата доза е готова да отива на топло във фурната. Като казвам на топло, имам по-конкретно предвид 160 градуса с вентилатор за около 25 минути, като пак проверяваме естествено преди да ги изкараме. Първи брой. И сега нещото, което остава да направим, ако решите все пак да ги изчакате да изстинат, можем да си ги подредим. Можем да си декорираме, естествено, винаги. Ами, горещо ви препоръчвам наистина да си направите тези здравословни и толкова вкусни корабийки, да ви е сладко след като ги пробвате. И бон апети! Не, това беше друго предаване. Добре, оттеглям, бон апети! Добър апетит!